yesterday we finished the conference. Yes, we did. So the yes. We didn't finish the purpose yesterday. Вчера не довършихме коментара. We finished the purpose. Не свършихме коментара вчера. There's a little comment on that. I will give a little comment on that. И ще коментирам малко по-нататък. Then I would like to show a 20-minute version of the Lost Village movie. След което искам да покажа 20-минутна кратка версия на филма Изгубеното село. Full version is a little more than 50 minutes. Пълната версия е някъде около час. But I also produce a 20-minute version. Но също така продуцирах 20-минутна версия. This will, you will see. I hope everything will work. Надявам се, че всичко ще работи. And unfortunately, it's in English only. За съжаление, тази версия е само на английски. But I think you will get the point. Но мисля, че ще разберете за какво става дума. I hope. Надявам се. Where did we stop? We stopped. 11, right? 11? Yeah, 10-11. Yeah, just the last paragraph. Last paragraph we have to cover. Due to. I read one more time the verse. Ще прочетем още веднъж стиха. Ти шаме вану кампратам, ахам магьяна джамтамаха, нашаям ятма бхавастхо, гьяна дипена бхасвата. To show them special mercy, I, dwelling in their hearts, destroy with the shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. За да проявя особената си милост, аз, който обитавам в сърцата им, с сиянието на знанието разсейва мрака, породен от невежество. So the last paragraph, due to the contamination of material association, though many, many millions of births, one's heart is always covered with the dust of materialism, but when one engages in devotional service and constantly chants Hare Krishna, the dust quickly clears and one is elevated to the platform of pure knowledge. Поради замърсяването на материалното общуване, в течение на много-много милиони раждания, човешкото сърце винаги е покрито от праха на материализма. Но когато човек се ангажира в предано служение и постоянно повтаря Харе Кришна, прахът бързо се отстранява и човек се издига до нивото на чистото знание. Yeah, that example of the dust is also given in the Shikshastakam. Примера с праха, прахта се използва като пример също така и в Шикшаштака. Yeah, the example of the mirror is given. В която се дава примера с огледалото. Like the mirrors covered with dust, you cannot see your own image clearly. Когато едно огледало е покрито с прах, тогава в него не може да видите много ясно своето отражение. That is like the human form of life. Човешката форма на живота се сравнява с това. Some ideas there you can see something. Някои идеи може да бъдат схванати, нещо може да бъде видяно. But not clear, it's covered by dust. Но картината не е ясна, тя е покрита от прах. Then what do you do? Какво правите тогава? What's the solution? Какво е разрешението? Yes, you keep clean. Огледалото трябва да бъде изчистено. You take a nice big sponge, a nice sponge. Взимате хубава голяма гъба. You soak it in the water. Накисвате във водата. And you go over. Everything very nice, clean. И избързвате всичко много хубаво. Then you take some cloth, you dry it. Взимате парче плат и изсушавате го. And then, you can see yourself. И може да се види, след което може да се видите, най-накрая може да се видите хубаво. All the little details and you know the balance you can see. Всички малки детайли и проблеми могат да бъдат видяни. So that is like Prabhupada explains when we chant Hare Krishna, this is like the cleaning process.
Прабхупада обяснява, че когато повтаряме Хари Кришна, това е този процес на чистене, на пречистване, изчистване. Another example is the fire. Друг пример, който се дава, е с огъня. The fire in a latent state is already inside the wood. You know? Огънят в непроявено латентно състояние може да бъде, се намира в дървото. Because of the sunshine, the energy of the sun. Заради енергията на слънцето. Fire is already there, the wood. Огънят вече го има в дървото. But it requires another fire, manifested fire to come out. Но необходим друг огън, проявен огън, за да извлече огъня от дървото. So this is like chanting. Мантруването, възпяването на светите на най-това. You have a match and a match box. Имате клечка и кибрит. And then you have to wrap. И трябва да потъркате клечката в кибрита. At one point, fire. В един момент ще се появи огъня. It's like chanting. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare. Then everything comes out. По този начин може да бъде сравнено повтарянето на Хари Кришна и в крайна сметка всичко ще се прояви. The ultimate goal, Vishnu, can be attained only by this chant and by devotional service and not by mental speculation or argument. Крайната цел, Вишну, може да бъде постигната единствено чрез това повтаряне и с предано служене, а не посредством умствени спекулации или диспути. So this argumentation, I think Krishna doesn't exist, I don't believe in Krishna, this will not work. Аргументи от рода не вярвам, че Кришна съществува, той не съществува, те няма да работят, няма да дадат резултат. I remember often sometimes Srila Prabhupada pointed out when one of his disciples formulated a sentence in front of Prabhupada, he really wanted to talk to Prabhupada. And as soon as he began the sentence with I think, Prabhupada interrupted him immediately. Спомням си, че Прабхупада доста често, когато някой от неговите ученици искаше нещо да разговаря с него и започваше изречението си с аз мисля, Прабхупада го прекъсваше. Brother, what is this thinking? Прабхупада го прекъсваше с думите, какво е това мислене? You know or you don't know? Ти знаеш или не знаеш? What is this thinking? I think. Какво е това мислене? Аз мисля. So that's not the process to think, to speculate. Процеса не се състои в това да човек да размишлява и да разсъждава. Related to Krishna. По отношение на Кришна. We have to take to the process and then it will be realized. Ние трябва да приемем процеса и по този начин ще го разбереме. Like the apple. Като една ябълка. You can think forever whether the apple tastes sweet or sour. Може вечно да размишлявате по въпроса дали ябълката е сладка или кисела. And two people arguing over it is also useless. А двама души да спорят и да водят аргументиран дебат върху това е също безмислено. I'm quite sure it tastes sour. Аз съм напълно убеден, че тя е кисела на вкус. Погледни ябълката, моля ти се. Другия път ще се защити. Не, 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 аз смятам, че тя е сладка. Виж колко е червена. Това е ясен симптом, признак на това, че тя е сладка. Не, аз съм абсолютно, абсолютно не мога да се съглася с теб. Защо винаги по този начин лично ме нападаш? Какво съм ти направил? По този начин може да продължи този спор с много... And the poor apple is sitting there on the table. А бедната ябълка лежи на седи на масата. It's not the process. Процеса не е това. You have to take the apple, bite into it, then you know. Трябва да вземете ябълката, да я отхапете и ще разберете. And all this debating and argumenting, it will stop instantly. И целият този дебат и спор и аргументация ще спре незабавно. So that will be accomplished by chanting, proper, purely chanting. Това може да бъде постигнато чрез правилно, чисто възпяване. Then realization will come. От това ще дойде и разбирането. The pure devotee does not have to worry about the material necessities of life. He need not be anxious because when he removes the darkness from his heart, everything is provided automatically by the Supreme Lord, who is pleased by the loving devotional service of the devotee. Чистият предан не трябва да се безпокои за жизнените си потребности, защото когато отстранява тъмнината от сърцето си, той автоматично получава всичко от Върховния Бог, който е удовлетворен от любовното предано служение на своя предан отдаден.
Кришна дава интелигентност. The devotee who surrendered to Krishna, he cannot be bewildered, confused, and anxiety. It simply doesn't go together. И преданият, който се отдава на Кришна, той не може да бъде объркан, заблуден в безпокойство. Това просто не се вързва с това, че той е отдаден на Кришна. Everything is being revealed by the mercy of the Lord. Всичко се разкрива по милостта на Бога. He will understand what to do, what not to do. Той ще разбере какво трябва да прави и какво не трябва да прави. Everything will be clear. Всичко ще му бъде ясно. That's a symptom of an advanced devotee. He's not confused, he's not bewildered. Такъв е симптом на напредналия преданодаен. Той не е объркан и не е заблуден. This might be sometimes misinterpreted. Това може понякога да бъде интерпретирано неправилно. Why is the devotee never disturbed? Защо един предан никога не е обезпокояван? Maybe he's just faking it, imitating. Може би той просто се преструва и имитира нещо. No, sorry, advanced devotee is not asleep. Cannot be disturbed. Не, съжалявам, но напредналият преданодаен не може да бъде обезпокоен. Because he's being guided by the Supreme Lord. Защото той е воден от Върховния Бог. That Prabhupada explained here, no anxiety. Прабхупада обяснява тук, няма безпокойство. This is the essence of the teachings of Bhagavad Gita. Това е същността на учението на Бхагавад Гита. By studying Bhagavad Gita, one can become a soul completely surrendered to the Supreme Lord and engage himself in pure devotional service. Изучавайки Бхагавад Гита, човек може да стане душа напълно отдадена на Върховния Бог и да се ангажира в чисто предано служене. As the Lord takes charge, one becomes completely free from all kinds of material endeavors. Когато Богът се заеме с него, се грижи за него, той изцяло се освобождава от всички материални стремежи. So that's why we have these different social and spiritual divisions in society. Тази причина съществуват различните социални и духовни разделения в обществото. And the association with each other is essential. И общуването между тях е съществено. Because due to the particular situation, condition, the householders are much more, they have to deal much more with the material energy that's natural. Поради определени обстоятелства, семейните трябва да се занимават повече да са ангажирани с материалната енергия и това е естествено. But that does not necessarily mean that he's less spiritually advanced. Но това не означава заложително, че те са по-малко духовно напреднали. But still, he has to deal more with the material energy. Но въпреки това на него му се налага, на тези хора им се налага да общуват повече с материалната енергия. And that's why he requires the association of those who are free from that engagement. Затова на тях им е необходимо да общуват с тези, които са освободени от такъв ангажимент, свободни от такъв ангажимент. We just have more time to talk about Krishna, chant Hare Krishna, glorify Krishna, spread Krishna consciousness. Които имат повече време да възпяват имената на Бога, да разговарят за Кришна. So that is a very, very important association. Този вид общуване е изключително важен. So all Krishna's arrangement. Всичко това е режимет на Кришна. That's why he stays in the Gita, this Varnashram system is created by me, Krishna's task. По тази причина той казва в Бхагавад Гита, че тази Варнашрама система е създадена от мене, така казва Кришна. When there's proper association between the Brahmanas, the Kshatriyas, Vaishyas, Sutras, proper association between the Brahmacharis, Grihasthas, Sannyasis, Vanaprasthas, then everything will be very nice. Когато има правилно общуване между тези различни подразделения на Варнашрама системата, всичко ще бъде много добре. Няма да има безпокойство. Всичко ще бъде изпълнено. Hare Krishna. So I would like to prepare, we have to prepare technically a little bit to show the movie. Ще ни трябва малко време технически да подготвим филма, показването на филма. It's called Lost Village. Името му е Изгубено до село. I don't want to talk about the whole contents of the movie. Не бих искал да говоря сега.